Град се Оризари достига до вас благодарението на Дом на антиките. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Марко Панов, а вие сте с история на село Оризари. Днес ще си поговорим за една доста интересна тема, която би вълнувала доста хора. Инфлацията в цената на ориза. Този епизод определено ще бъде може би от най-интересните, които са правени в канала след Султан Конак и разбира се, къде се намирало второ чилтъкчие. Разбира се, днес ще си поговорим как всъщност чилтъкчийците от най-бедното село стават най-богатото в района. Отделно ще си поговорим и какво ще има в следващият епизод на Преоткрий село Оризари. Всъщност чилтъкчийците са били най-бедното село и според някои хора те са имали толкова, колкото само да ядат. И разбирайте, нямали сме никаква заможност и нямали сме по-особени къщи. Както знаете, всъщност второ чилтъкчие е било вече най-богатото, както казахме. Как всъщност става тая работа от най-бедното към най-богатото? Тук идва и сушата. Тя е най-главната роля на чилтъкчийците. Чилтъкчийците произвеждали средно около 100-200-300 кг ориз на година. Нямаме точни данни. През 1740 година 1 кг ориз е струвал между 15 и 16 тъкчета. Обаче през 1790 година при започващите суши 1 кг ориз струва 20-22 къчета. Това още не е при по-големите суши. Всъщност през 1810 година вече сушите започват да стават малко по-големи и те продължават до 1860 година по така суши. Тогава е имало вода, но тогава започват температурите да се увеличават и отглеждането на ориз става все по-невъзможно. Всъщност 1810 1 кг ориз струва 20-21,2 акчета. Това разбира се зависи какъв е сорт. Ако е обикновен ориз, какъвто най-вероятно са отглеждали чилтъкчийците, то би бил почти двойно на изкарването преди. Разбира се, те биха имали и други разходи, заради това тогава животът им не се е променил кой знае колко. Обаче 1825 година вече сушите наистина са си факт. Реките от пълноводни стават не толкова пълноводни и почти пресъхват. Тогава всъщност сушите започват. В 1840 година 1 кг струва между 50 и 60 акчета. Именно тогава почти и се маха селото. То е през 30-те години на по-миналият век. Най-голямата всъщност цена на ориза идва през 1850 година. Тогава 1 кг ориз струва между 140 и 160 акчета за килограм. Ако чилтъкчийците са имали и голям добив през по-минали години и са го запазили и са го продавали, то много ясно си обясняваме защо те толкова много забогатяват. И всъщност хората ще си кажат, добре, а по едно време те не обедняват ли се пак? Не може вечно ти да траеш в една ера или период. Всъщност през 1870 година, вече когато България взема да се пробужда, 1 кг ориз струва между 130 и 120 акчета. Което означава, да, тогава вече водата започва да се възвръща, жегите не са толкова големи. През 1870 година 1 кг ориз струва между 130 и 120 акчета. Тези данни бяха взети всъщност от национално изследване, което е проведено на времето през 1890 година в Османската империя. Вече тогава в България е освободена, но тогава започва изследването колко е струвал всъщност оризът и други стоки. Ако някой се интересува от други данни, може да ни пише на ето този имейл, който виждате в момента. Но всъщност какво представлява инфлацията в цената на ориза? Чилтъкчийците всъщност са може би най-добре уредени в пазарът на ориз на може би Твърдишкият регион. Ние не знаем всъщност докъде те продават и всъщност докъде те всъщност са забогатяли и колко. Разбира се, имаме теории, че къщите са били богати на 3 етажа, но разбира се, за това ясни доказателства нямаме. Ние се запитахме на това. Според изследване на населението, горе-долу в чилтъкчии, и то първо чилтъкчии, населението е около 50 души. Разбира се, във второ е около 25-30. Това означава, че някъде се губи останалото население. Затова ще научите следващият петък, когато ще си поговорим за много интересна тема. И тя е всъщност трето чилтъкчие, за което ще разберете много скоро то какво представлява, по-богато ли е било от второ чилтъкчие или по-бедно.
Благодаря, че гледахте и този епизод на поредицата Преоткрий село Оризари. Аз бях Марко Луков, а вие бяхте с история на село Оризари. Очаквайте всеки петък един епизод от поредицата Преоткрий село Оризари. Преоткрий село Оризари достига до вас благодарението на Дом на антиките.